Онлайн бутик за перуки Wigme. Това е процесът на поставянето на самите перуки. Супер бързо, лесно и елементарно. В сайтът на Wigme може да намерите висококачествени ежедневни перуки за всеки вкус и стил, с естествен и реалистичен вид. Опашки, екстеншъни, дълги, къси, в различни цветове. Ежедневни, артистични и креативни, стилистично издържани модели перуки. Може да намерите прекрасни кератинови кичури от най-доброто качество на световно ниво. Руска, китайска, индийска, естествена коса, Virgin Remy, екстеншъни и консумативи за поддръжка и грижа за вашата коса. Предлагат уникално красиви тюрбанчета за коса. Тези перуки, които аз съм си избрала, са нещо съвсем различно, наистина. Особено тази, която виждате в момента, това са готови плитки, които може да слагате и махате, когато решите. А както знаем, за да си ги направите, би ви излезнало около 400-500 лева и след това ги махате. А тази перука може да си я носите на море, навсякъде, супер бързо се поставя и не ви отнема никакво време повече от 2-3 минути. Тази тук, мисля, че е тотално попадение за хората, които държат да имат права коса, постоянно я изправят и когато ходите на море, примерно една седмица, цяла седмица сте длъжни да я изправяте, за да си направите хубави снимки. А тук просто я слагате и отдолу както си ви е косата си остава. Много бързо, лесно. Съчетала съм го с този уникален тюрбан. И да, изгодни са. Бих казала ефтини. 100 и под 100. Търпят термична обработка до 150 градуса. Бъди различен!